26 март. Любовта освобождава. Лудите обичат идеите, алчните обичат нещата, егоистите обичат себе си, но само любовта към другите истински освобождава. Свидетел. Със сигурност в миналото си вече сме били луди, алчни или егоисти. В определени етапи от живота си сме осъзнали, че още някой, освен нас, живее на този свят. В други етапи на неуравновесеност сме се превръщали в чудовища, които боготворят материалното. Вярвали сме, че мощта се състои в това да имаме. Да усещаме пълна и дълбока яснота в нашия вътрешен свят и да се изслушваме с вътрешния си глас, освобождава цялата любов, която съществува вътре в нас, а да изпитваме любов към другите, истински ни освобождава. Сега ще покажа любовта си към